Здравейте хора, аз се казвам Картофчо, в смисъл не е това истинското име, да, прякорем е така, Картофчо. В смисъл искам да се развия в YouTube, така че това ще е първото клипче, така че хай хора, преди да почна обяснявам малко какво да ви питам, нали, да ви питам някакви работи. Искам да ви питам, не да ви питам, да ви кажа, аз съм тъп. Абонирайте се с камбанка, харесайте клипчето, коментирайте и споделете с приятели, защото да, нали, ще помогнете много на мен и така аз съм щастлив. Нови видеа ще има всяка събота, но това ще е първата, скоро ще кача на четвъртък, защото няма кой да се обработва, снимаме с четвъртък, да. Искам да пишете в коментарите, нали? Смисъл на какви игри да игра. Смисъл на всякакви игри може, с приятели, не с приятели, на PlayStation игри, смисъл на което ви се гледа такова. Ото, мога подсъкал съм малко God of War, мога да почнем Ragnarok ако искате, Fortnite може, Fortnite умрял, просто дай ми идеи, 5M, CSGO, Minecraft, оцеляване, Bed Wars, сервер мога да направим, купен си, Леот Eternals на майко ми в газа. Мисъл, вие трябва да го решите това. Да, няма какво друго да казвам. Просто да кажете какви игри да играем и да снимаме поредици, да лайквате и да харесвате. Да лайквате и да харесвате едно и също. Аз съм идиот, добре. И да споделяте с приятели. Ама преди, преди това, мисъл първоначално, първо да се абонирате с камбанка, тогава другото. Така че аз бях Картофчо, да си кажем едно довиждане, надявам се да не е завинаги, така че се радвам да се видим. Айде!